създавана на таблици текстово обработваща програма. Зареждане на нов документ. Следвайте последователно стъпките, кликнете на старт бутона, който се намира в долния ляфъгъл на работната лента. Отваря се стартовата лента, където селектирайте категорията Всички програми или All Programs. Селектирайте категорията Microsoft Office. Ще се покажат приложенията на Microsoft Office, от които кликнете на Microsoft Office Word. На работния екран ще се зареди прозореца на текстовия редактор Word. Посочете на листа къде искате да се вмъкне таблица, кликнете на категорията Insert и изберете Table. С помощта на маркера на мишката посочете брой колони и брой редове на таблицата, кликнете с ляв бутон и таблицата ще се визуализира на работния лист. Пример таблица 3 реда и 3 колони. Посочете на листа къде искате да се вмъкне таблица, кликнете на категорията Insert и изберете Table. От категорията Table селектираме с ляв бутон на мишка Insert Table. Отваря се прозореца Insert Table, където задаваме Number of Columns, брой на колоните, Number of Rows, брой на редовете, задаваме широчина на клетката и натискаме бутона OK. Визуализира се таблица на работния лист 5 колони с 2 реда. Настройки на таблицата, дизайн, можем да зададем дизайн на таблицата. Настройки на таблицата, дизайн, задаваме бекграунд цвят на клетките на таблицата, тип на ограждащата линия, размер на ограждащата линия. Настройки на таблицата, layout, задаваме настройка на височината и широчината на клетките. Настройки на таблицата Layout можем да добавим и премахваме редове и колони от таблицата. Настройки на таблицата Layout можем да задаваме подравняване на съдържанието в клетките ляво, дясно и централно, горе, център и долу в клетката. Кликваме на категорията Table и избираме възможността за интегриране на Excelски работен лист. Excelски работен лист се интегрира в документа там, където е кликнато и се намира маркера. Съхраняване на документ, кликнете на категорията File. Отваря се падащо меню, от което селектирайте Save As. Отваря се прозореца Save As, където посочваме директорията на съхраняване, името на файла и неговото разширение, след което натискаме бутона Save. Приятна работа с текстовия редактор Word и неговите възможности за редактиране на текстово съдържание.